Vai să așa sunt câțiva numări de numări. Că simt... E tot. Две. Почнем малко. Изглежда много бад кондишна. Кондишн. Той не излежда там. Ай, остей, после. Ай, тук спектрум, защото не да знам да има. Закусено е. Аз ти казах, не е лесно. Като цяло. Я виж фолта. О, не е зле, май това е фактурено. Да, май. Е, тук един глух хиз да има. Е, то стори. Това три бяха, нали? Още 8. Да. Е, тя. Молец, да? Значи сега затварям с очите и като ги отворя и ножа. Аре! Ма те не намалят, те пак са 10. Две еспите. Найс. Бе, Асене, молите се. Асене. О! И ти свършва кисвит. Май ти трябва да отвориш един. Бе, косичко хубаво мина е. Много е фан. Статрак. Ай, сега статрак говсо. Да. Вей, малек, то така ли се чувства, като имаш само с мен? Поне е налювало. Нова, ама. Я виж фото. 0,12. Те шак скинава. Ама е лювало. Като цяло, да. Салдов. Ой, много найс. Не мога да пица. Още в началото, като са ровно, това е ясна работа. За трети път ми се падва. Имаше някакви двама маняци китайски стримъри, дето отвориха общо 5000 кейса и нищо никакъв найф. Но това сериозно бе? Да. Единият 3000, другият 2000 кейса отвори и никакъв найф, маняк. Сериозно бе, това ми бъд. Ми... Гамато, като цял го сейфах за накрая. Ааа!
Бра. Стар трек. Ну, стар трек. След стрим. Найс. Ай, чао. Айди, чао.